Внимавай, балансирай ракета, дръжа здраво дясната ръка, дръжа здраво. После ласи минути. Браво, Онур! Айде, върни топката. Всъщност ела дай на Асла. Айде сега. Айде. Ако падни се връщаш от начало. И така докато го направиш. Внимателно, добре. Внимавай. Добре, браво. Елиф, си следваща. Насъдваме се топката на Елиф. Сега, айде. Елиф го прави най-добре. Оп. Браво, Елиф. Айде, Милена, ти си наред.